next week. Добро утро! Във влака сме за Черна гора. Качихме се преди малко в 9 часа. Станахме доста рано, в 6:10 станах аз, за да имаме ти малко по-късно, за да имаме време спокойно да стигнем до ЖП гарата. Добре, че станах по-рано. Точно така, и добре, че си предвидихме време, защото имаше ремонт на улицата, от която точно трябваше да хванем автобуса за ЖП гарата, съответно две спирки напред трябваше да вървим. Малко потичахме, но се справихме, хванахме си правилното автобусче, бяхме на време на ЖП гарата и целта ни беше да си намерим хубаво кафене, в което да пием кафе извън ЖП гарата. Един от най-красивите маршрути в Европа е с този влак. Да, между Белград и Подгорица. И ние сега ще се убедим дали това е така. Но за сега не е дошъл, че нямаме само по някакви тъмни гори. Ние сега започнахме. Но дошъл не казва. Да, ще ви покажем най-хубавите места. И да ви покажем влакът на от Белград за Подгорица. Оп! Ето я Майя. Ето това е купето. 6 седалки. От двете страни по 3. Доста комфортни. Багажното отделение. Има климатик, който работи. Много добре климатизиран влак. Има кошче, да. Масички. Удобно се пътува. Има перденца, ако не желаете да ви свети слънцето. Кока-кола. Мата. Пиво. Ето да ви се похваля. Майя ми направи плитки и сега си раздърпва нейните. Нали? Моите вече трябва да са направени. Пак сме ние. На Бяло поле сме. Вече в Черна гора. Имаме половин час почивка. Спряхме за сладолетче. И малко да се разтъпчем. Най-добрите гледки от този маршрут идват накрая. Погледнете каква красота. Черна гора. Това
това да ви кажа, наистина е най-живописният влак, на който съм се качвала. Просто е много яко това, че линията е построена изключително нависоко и долу се виждат села и пътя, който е за коли, а ние сме някъде горе и всички тези планини са ни заобиколили и е просто страхотно. И едно от интересните неща по този маршрут са тунелите. Може би 200 тунела има по пътя от Белград до Подгорица. Спряхме да ги борим някъде на 160-я. И вече се уморих от многото доблажи, които направихме. Обаче, да ви кажа, че пътувахме в първа класа. Билетът струва 40 лева, 20 евро на човек. И се заслужава от всякъде да се впуснете в това приключение. Тези две страни по точно този маршрут, защото е изключително живописен. В Подгорица сме. Току-що пристигнахме. Слязохме от влака и сме тръгнали към студиото, което букнахме заедно с Ян и Брам, които са зад нас. You want to pepper in your soup? You want to pepper in your soup? Здравейте! Вече сме в Будва. Пристигнахме от Подгорица с автобус за час и половина. Билетът е 7 евро. Защо се смееш? И настанихме се в къщата за гости. И сега преоблякохме се и отиваме да се разходим в стария град. Крайбрежната улица на Будва, това е яхтеното пристанище. И сега вървим спокойно към стария град, който е ето там. Видяли два кученце си имаше каишка и на каишката пишеше Холи. Холи. Да, на гръдник по-скоро. Аз си харесах една. Коя? Сивата? Е, най-накрая. Ети най-огромната. Да. Ето. Тя цял кораб бе. Не е кораб. Ей как? Гледай каква е огромна. Ей тази сивата ли? Е тази. Прекалено голяма, луксозна. Не е за нас просто. Не става, не е хубава. Друга ще ти взема. Влизаме в стария град. Майя вече се е залепила тук на гривничките. Мале, Майя, а ти си в рая. Взехме си сладолед. Всъщност не, какво беше това? Сорбе. Сорбе, плодово, много вкусно, нали? И се разхождаме, продължаваме да ви показваме стария град на Будва.
Да. Намираме се в библиотеката на стария град Будва. Библиотеката заедно с цитаделата и панорамата, която ви показах току-що, вървят заедно. И за да ги посетите, трябва да се плати вход от 4,50 евро на човек. Но това, което ще видите, е наистина красиво и си заслужава входната такса. Връщаме се от стария град, има прилив, водата вече е над алеята. Връщаме се от стария град и беше ли яко? Беше много яко. Една гривна 10 евро. Е, тя в стария град, ако не е 10 евро, къде е другаде? Но се насладихме на много хубави гледки. Цитаделата беше готина, тесни улички, така имаш усещането, че си се върнал няколко века назад. Да. Да. И сега се разхождаме по крайбрежната алея и търсим кафене с три основни изисквания. Да има фрапе, да има ледено лате и да има Wi-Fi. Това са ни. Само три изисквания.
пазара на Будва, закрит пазар. Сега ще си купим от тук зеленчуци, за да си направим една хубава салатка. Влизаме в стария град на Котор. Какъв бял магазин, само за бели дрехи. Здравейте! Намираме се в Котор, който е главното градче на Которския залив, отново в Черна гора. Трети ден сме тук, малко заваля, в стария град сме. Този град също има стара част, както и Будва. Но се скрихме тук в едно тунелче. Покажи тунелчето. Да изчакаме дъжда. След дъжда да ви покажем крепостта от северния и край. И сега целта ни е да се качим там горе. И така тръгнахме по ето тази партизанска пътека, която все пак е отбелязана в Google, че води до тази панорамна точка, която искаме да стигнем. И сега ще я пробваме да видим докъде ще ни отведе. Ето е там, искаме да стигнем, Майя. Пак заваля. Ние тръгнахме нагоре вече, както ви казах. Обаче се скрихме на ей това като мощче от пътеката. И всъщност сега сме на сухо. Изчакваме да мине дъжда. Ето я пътеката, по която е, оттам тръгнахме. Цък, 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 цък. Е, от тука. И нагоре още. Ето я, Майя. И така, мили мои, дойдохме от пътеката. Тука насам. Насам. И тука би трябвало да има стълба, или поне така е известно това място. Но виждате какво има. И ето това се наложи да го скочим с Майя, за да стигнем от другата страна на крепостната стена. Оп! Всъщност представлява ето това прозорче. И вече сме на панорамната площадка над Которския залив, който представлява ето това. Не се виждам.
Да, дъждът идва пак от среща за пореден път. А вижте какво ни има зад нас. Черна гора. Църне горе. И тръгваме надолу, защото ето какво е отсреща, а ето какво идва отгоре. Вече се усеща, че започва да вали и ние ще побързаме да слезем надолу. Три пъти беше, значи тръгваме на другата Това беше моето видео за Черна гора. Надявам се да ви хареса. Ние сме вече в Албания, третата поред страна в нашето балканско пътуване. И следващото видео ще е от тук. Чао!